И така отиваме в следващия склад, в който се съхранява подвижна техника за озвучаване. Искам да ви представя един друг вид смесителен пулт, който се ползва в по-малките зали за по-малък брой микрофони, но той също е универсален. Той е от по-модерните пултове, тъй като в него има вграден и ефект за пеене. В този специално даже има два вградени ефекта, които са на отделни канали и може да бъдат миксирани по-отделно. Хубавото в него е, че има достатъчни изходи за допълнително подаване на звукови сигнали, било то към камера, било то към друго озвучаване, което е извън залата. Към него се използва и ето това устройство. То е вързано с една друга система, която позволява разделянето на честоти и подаването на пасивни колони, сигнал към пасивни колони. Това е устройство, което разделя чрез настройки, разбира се, допълнителни, честотно какво да се подава към колоните. Отзад има изходи за 6 типа колони, като те могат да бъдат еднотипни, да речем само басови, или еднотипни само средно и високотонови колони, както и едновременно да бъдат ползвани и басови, и средно и високотонови колони. Това устройство е много полезно при аналоговите системи, защото може да бъде настройвано спрямо акустиката на всяка една зала. Виждате по-малък тип озвучителни колони, които са също така активни. Те са 12-инчови и са на същия принцип, както тези, които ви показах преди малко, но са с по-малка мощност и могат да бъдат ползвани както за централно озвучаване, така и като мониторна система. Могат да бъдат включени много колони, пак казвам, те са сградени усилватели и удобството при тях е, че просто сигналът се подава от колона в колона, без да е необходим допълнителен усилвател. Тук ви показвам една друга система, която също се използва в подвижното озвучаване. Тя е с няколко елемента. Това са еквилайзери, които са 4 на брой и се използват в аналоговите системи. Може да се ползват и в цифровите системи. 4-канален еквилайзер за 4 отделни системи. Обикновено се ползват за мониторна система, но могат да се ползват и за централно озвучаване. Под него се намира един усилвател, който е 100 волтов. Какво значи това? Това значи, че той захранва всички таванни говорители в определена зала. Спрямо неговата мощност могат да се включат до 120 говорителя. Има филтри за високи и ниски честоти, централно усилване, както и втори кръг, ако решите да го ползвате в две различни зали, с два различни сигнала. Отдолу се намират пак система, която разделя звука на две за пасивни тон колони, централно озвучаване и един усилвател, който в дадения случай се ползва и за топовете, и за супербасите. Разбира се, разделени чрез кросовър, който е тук в този рак. Може да бъде включена изцяло и директно да се захрани озвучителната система, която е аналогова.